Това не е лесно, докато дойдеш до този момент. Да ги видиш атомите като ангели. Трябва нещо да се случи. Нема нищо случайно. Кога всеки твой дъх се превърне в молитва, ще видиш атомите като ангели. И във всеки повей ще чуеш пръхането на крилете на любовта. Ще почувстваш как сърцето на възлюбения е придърпа към неговото сърце. Хазрети Мевляна. Така не знам друго какво да кажа. Може би това е достатъчно. Но вие знаете останалото. Кои знае колко лекции сте слушали. Знаете толкова много неща. Вау! Big problem. Big problem, amigo. Това е знанието, кое не е използвано, казва учителя, се товари на главата. Да, без да го цитирам. Ако не го използваме, ако не го приложим, това в живота, в ежедневието, всеки един момент, това знание е само на тежест, товар. Има една дервишка история. Некой изследвал тайната на загадките, на мистерията на загадките някой човек. И отишъл към някакъв шех и го питал: дай ми някоя загадка, искам да я изследвам. Кажи ми някое име, искам да го изследвам какво значи. И шехът рекал: добре. И му казал: ИХМН. Той се благодарил, отишъл. И дълго време не можел да реши какво е това ИХМН. Се мъчил. И накрая решил да го пита шеха. Обаче шеха починал, не напуснал телото. И на негово место е заместник, неговия ученик. И той му казал: шеха ми каза, тия думи никако не успял да ги продумам какво значат. Ти би ми помогнал ли днес, би ми кажал ли какво е? И той му рекал: това значи it has no meaning. ИХМН, it has no meaning. И той рекал: kako ми даде такова нещо? Я, толкова изследвам, толкова съм искрен. Защо? И той му рекал: шеха казва, учените века, когато видиш учените, дай му нещо да дъвчи, века. И той ке го дъвчи със сериозна физиономия към магаря.
не беше много историята, беше така малко. Обаче, кај дрвишите го има тоа, да. На таков момент. Доста се во живота. Не се многу тоа, само сколастиката. Всушност, доста од тие кои јас ги знам, не беа и многу сколастиката, у тоа проучување на Свети Писања. Към Корана четат нешто. Нема нешто многу сериозно. Даже имаш едно село тамо македонско, Патишка река. Еден човек од селото доаѓа кај нас у Скопје. Работеше у Скопје. И доаѓа еден ден, вика, бе, Пепчи, знаеш, хоџата почина. Викам, добре, и какво? Ми треба нов хоџа. Викам, добро, каква врска имаме? Ти да дојдеш. Абе, како јас ке дојам, како хоџа, бе, ти нормален. Ја не знам ништо, ја не сум чел ништо. Нема врска со никаков Коран, појма немам. Абе, што, не знаеш нешто, викам, знам, Бисмилла, Ир-Рахман, Ир-Рахим, Ла илаха илlallah, не, викам, може уште некоја дума, не, ама, викам, ја не мога, как? Абе, ица те гале. Излизаш, викаш, Аллах, викаш. Они многу знаат други думи. И они не знаат. Ке се собереме, вика, сите ке викаме, викам, тоа нема да стане. Хората така си разбират. Ке се обреме, ке викаме, не. Тоа е сериозна работа, Коран, тоа е... Наистина, човек, ако не разбира длабочината на мистиката, не може да разбере длабочината и на свещените писања. Зашто не разбира самата длабочина на мистиката. Од таа длабочина на мистиката, личното, директно изживјавање иде нашето разбирање за светите писања. Од вътре, не, од нашата вътрешен опит, само така е по-директно. Го разбираме, не? Супер, се радвам. Тоа баш си спомням, прешниот пат кога бев тука, последниот пат, викам, не ми се случило, доста нешто сум изнасал низ Българија, едно време, не, дека не. Ама, никогаш не сум бил пред така сала пълна со хора и така, некојаш се за љубов, отвореност. Така, јас сум многу благодарен за тоа дека сум тука пред вас и дека можам да говорам и на Елизар и портал 12. Тања Борката, да, тата покана. Да. Многу е красиво. Тоа е слънце во нас. Не? За тоа е историјата. Тоа е една техника за медитација на Гуру, апсолутно срца, слънцето во нас. Сега сум ги водил тие техники за медитацијата. Го изживеаш слънцето во себе си и тоа е многу силно. Многу пречисто за срцето. Што срцето, духовното срце, обикновено е доста хора блокирано. Со разни мъки, блокади и стягања, вредите, така нататък. А оваа медитација, ако медитираш дека срцето ти е слънце, дека тука е слънцето, ево твоето срце. Тоа ти дава едно хубаво чувство, дека нема како да се страхува дека одвънка нешто лошо ќе ти се случи. Не си просто некоја жертва.
целият път от ова малка жертва, ова малка инкарнация до оној кој што наистина сме. Път е од малкия ова човече, кој мислиме дека сме со овие тела, овие умове, до оној кој наистина сме. Като една врста събуждане во тој кој што наистина се. Да, треба да изчезне овој кој што мислиме дека сме. И ако изчезне тој кој што мислиме дека сме, многу лесно, се събуждаме за тој кој што наистина сме. Многу е лесно. И не изискува многу време. Многу брзо може. Може да се опитате. Наистина нема какво да мислиш. Ако мислиш, мога да го направя, не мога да направя, не можеш. Сигурно не можеш, ако го мислиш. Не го мисли. Просто направи го, без да го мислиш. Нема друг начин. Ако го мислиш, не, йок. Треба да го направиш ето така. Пап. И се случи. Добро утро. Самиот ти ќе си изненаеш од себе си. Оној искусниот умчо ще изчезне. Не? И ако изчезне он, може и вие ќе изчезнете. Не? Ако изчезнат мислите, идентификациите, описванията, изчезва егото, личността. Ако изчезна личността, кой си ти? Умчо. Who are you? И живей директно, кой си ти? Нема суфизъм това онова. И живей директно, кой си ти? Това е стрелата, която пробужда вечността, без да се движи. И живей директно, кой си ти? Да. Това е истинската светлина, истинската любов в овој свет. Всичко друго е избавно. Само това. Само директното изживяване. Не? Има хората знаят. Така е. Директно изживяване нема. I'm very sorry. Горе има една много хубава песен, много състрадателна. Вика, no entrance fee is needed to enter into the God's compassion heart. Нема нужда от никакво плащане, за да влезеш в Божието състрадателно сърце. Нищо не трябва да платиш. То некъде много странен текст. Нищо не трябва да. То до некъде е така. Ама така е, ама и не. Не. За да дойдеш до момента да не плащаш, трябва нещо да платиш. Без плащане не може да мине. Не съм зависи коя част биде кажена от текста. Грубо положително, принципно, не иска да звучи така, ке платиш. И вика, не трябва нищо да платиш. Бог е абсолютно прощаващ. И то е истина. И то е също истина. Он е абсолютно прощаващ. А в същото време панк. И тая другата част е, zato što во светот на двоинствеността тук, където сме, не може да не се двоинствени нещата. Да, това е. Неизбежно на целият този двоинствен филм. Да и ние го играем. Умовете ни са така направени. Кога ќе осъзнаеме, кога ќе разбереме како е построен ума, како е построено телото.
Това са много дълбоки истини, които всъщност може да не се открият. Наистина. Толкова е велико. Тайната е много дълбока и съзнанието е нещо. Не може да бъде описано. Няма граници. Никаква форма не може да го обхване. Възлюбеният е безкрайен. Не може никой да го хване. Никой не може да каже, я го хвана, той е мой. Моята религия, само моето учение, моята религия е не. Всички други не падат. Най-често хората са от той втипнени. Обаче, той е абсурд, защото що възлюбеният е толкова труден да биде наистина разван чрез ума. Ума не може да го обхване. Само границите на ума опащат нещо. По-реално от това, което е, другото е тишината, отвъд тишината. И за какво може да се говори? И аз говорим лекции или някой. Може да говори само тишината, най-реално говори. Тишината. Обаче, когато дойдем до тишината, трябва да дойдем на тази тишина вътре в себе си. Тук е нашия стремеж, духовни стремящи хора. За да дойдем до тази вътрешна тишина. За да дойдем до вътрешна тишина в сърцето, вътрешно спокойствие. И да живеем тук, да живеем в него, да сме центрирани в сърцето за вътрешно спокойствие, в вътрешната светлина. Защото няма друг път в сърце. Како искате, кажете го. Такъв или накъв. Път е навътре и трябва нещо да се случи. Не? Како е име да му дадеме. Няма значение. Маша. Прекрасна, каква тишина. Тишината е отговор на тишината. Само две тишини може да се срещнат. Една тишина се среща с другата тишина. И тук има любов. В тази среща на тишините. Да. Окей. Да. Добре. В среща на тишините ще продължим да среща на тишината. Окей. Добре. Маша, напред. Не може от тишината никой не се може да се раздели. Библията казва, раздела не съществува за той, що обича сърцето и с душата. Раздела съществува само за той, що обича с очите. А той, що обича със сърцето и с душата, не е раздела за него. Не съществува. Така няма раздел, ако сме в сърцето. Не сме неразделни. Всичките в сърцето. Тук е единството. В това слънце в сърцето. Окей. Маш.